е питане на народния представител Моника Панайотова относно стабилността на системите за управление и контрол на средствата от Европейския съюз в България. Слушаме Ви, госпожо Панайотова. Благодаря Ви, госпожо председател. Уважаеми господин министър, уважаеми колеги! В сложната икономическа ситуация, в която се намира в момента Европейският съюз, България взе решението да поеме по пътя на реформите и финансовата и фискалната дисциплина, а не избра пътя всъщност на генериране на растеж чрез натрупване на дълг и дефицит. Решение, което направиха редица държави членки, включително за съжаление и една част от нашите съседи. Значителна част от необходимите всъщност инвестиционни разходи за реализирането на структурните реформи, които предприе правителството, се реализират и ще продължат да бъдат реализирани по програми, съфинансирани от Европейския съюз, т.е. със средства както на българските, така и на европейските данъкоплатци. Към 30 юни 2012 година близо 3 милиарда евро от тези средства са вече реално разплатени, което всъщност извежда и на преден план въпроса за гарантиране на ефективното функциониране на системите за управление и контрол на тези публични средства. Както знаете, тази тема е от особено значение също така и за европейските институции. Тя беше една от ремарките, забележките, които присъстваха в междинния доклад на Европейската комисия относно напредъка на България по механизма за сътрудничество и проверка. Същевременно не можем да си позволим да разглеждаме ситуацията в България изолирано от икономическата и политическата нестабилност в други държави, членки на Европейския съюз. Редица от тях изпитват включително и проблеми с управлението на европейските средства. В някои от тях, като Унгария, Латвия и Румъния, дори се стигна до замразяване или спиране на европейските средства. В този смисъл, мисля, че е важно да направим също така и нашия прочит на събитията и да извлечем правилните изводи, така че да бъде гарантирано както сега, така и за напред безпроблемното функциониране на системите за управление и контрол на европейските средства в България. С оглед на гореизложеното, моето питане към вас е: какви конкретни мерки правителството за европейско развитие на България е предприело за гарантиране устойчивостта на системите за управление и контрол на средствата от Европейския съюз и в този смисъл за гарантиране доброто финансово управление на тези средства на българския данъкоплатец? Благодаря. За отговор, министър Томислав Дончев, министър по управление на средствата от Европейския съюз. Уважаема госпожо председател, уважаема госпожо Панайотова, уважаеми госпожи и господа народни представители! Задавате ми критичен, болезнено критичен въпрос предвид ситуацията в Европа в момента. Ние трябва да полагаме усилия да поддържаме системата чиста, да не създаваме проблеми, да не излъчваме негативни сигнали не само вътре в страната по отношение на българското общество, но и негативни сигнали навън. Не само заради това какво ще пише в един или друг доклад, не че докладите не са важни. Защото в момента, освен да изпълняваме този програмен период, текат преговори за изпълнение на следващия програмен период. И до голяма степен това, което се случва в една или друга държава, ще бъде аргумент за намаляване или за увеличаване на финансирането, което ще може да се ползва след 2014 година. А ако трябва да бъдем честни, ситуацията в Европа в момента е изключително сложна. Ние не просто трябва да убеждаваме страните донори, тези, които пълнят бюджета на Европейския съюз, да продължават да финансират проекти в страните бенефициенти, като България. Ние трябва да ги убеждаваме, че политиката по сближаване има смисъл. Защото, повярвайте ми, редица политици и на европейско ниво, и в държавите членки поставят под съмнение този факт. Какво прави България в тази посока, в тази сложна ситуация? Постоянният напредък през последните две години на страната ни в процеса на използване на средствата от Европейския съюз е отчетен от Европейската комисия в рамките на представения обзор от 30 май тази година на постигнатите макроикономически показатели, Националната програма за реформи и направените специфични препоръки за страната. Стълбовете на доверието към страната ни са два, мога да ги маркирам,
първо място, установен е вече доказано работещ надежден механизъм на управление на средствата от структурните и кохезионния фонд от Европейския съюз, който е в състояние да гарантира ефективно използване на средствата при много нисък процент грешка. 2%, под 2% прага на същественост. Като искам да отбележа, че средният процент грешки на ниво Европейски съюз е 5%. Това, разбира се, не се е случило от само себе си. Това е резултат от подобряване на системите за управление и контрол, както и от качеството на осъществяваните контроли. Искам да посоча, че към данни, към края на месец април 2012 година, това са междинни данни, страната отчита среден процент грешки 0,53%, още по-нисък, което означава, че системата дава добри резултати в началото на тази година. В същото време одитен доклад 3 от 2012 година на Европейската сметна палата за структурните фондове, където има анализ и заключение, базиране на преглед на 40 оперативни програми за страните членки на Европейския съюз, посочва следното. Процентът грешки, отчитан от одитните органи, надхвърля прага от 2% за 35,6% от програмите, управлявани от Генерална дирекция регионална политика. И за над 47% от програмите, управлявани от Генерална дирекция за етност и социална политика. Анализа на ефективността на системите за периода 2007-2013 на самите генерални дирекции отчита, че над 15% от програмите, управлявани от дирекцията регионална политика и над 25% от програмите, управлявани от Генерална дирекция за етност и социална политика, носят съществени недостатъци в системите. На фона на това мога да ви посоча данните за някои от програмите в България. Примерно за 2011 година процент грешки по оперативна програма транспорт 0,39. По оперативна програма околна среда 0,11. По оперативна програма конкурентоспособност 0,02. Сами може да седете сметка какви усилия са положени от всички, от управляващи органи и от контролните структури, и от самите бенефициенти да имаме такъв резултат. Разбира се, факт е, че за първи път в последните години Европейската комисия вижда силен политически ангажимент и отговорност на всички участници в процеса на отчитане на ясна визия, ясна посока. Искам да отбележа и друго. Стремеж винаги е бил не когато някъде има нарушение, ние просто да го установим и да накажем виновния, по какъвто и да било начин. Подходът е друг. Ние се опитваме да хванем грешката още преди да е материализирана. Именно за това са всичките ни усилия на фаза предварителен контрол. По-добре е грешката да бъде установена преди да е материализирана и да не им дадем възможност да се случи. Или следване на правилото, откривай грешките преди да ги открива някой друг. Госпожо Панайотова, имате думата за отношение. Благодаря ви, господин председател, уважаеми господин вицепремиер, уважаеми господин министър. От вашият изчерпателен отговор аз бих очертала три основни момента. Първото е, че доказателство всъщност за доброто финансово управление към момента на европейските средства в България, именно ниското ниво на грешки. Това бе споделено също така и от Кристофър Фелнер, който е евродепутат от Комисията по бюджетен контрол и докладчик за България. Също така и в последните изказвания на председателя на Европейския съвет Ромпой. Второто, което очертах, е именно стремежа да за идентифициране на грешките предварително, т.е. поставянето на акцент върху предварителния контрол. И на трето място, че макроикономическата същност и политическата стабилност в България, както и добре функциониращите системи за управление и контрол на европейските средства, дават една добра основа в и предстоящите, както и в момента провеждащите се преговори, България да отстоява своята позиция, че страната ни трябва да бъде оценявана според собствените си заслуги и постижения. В тази връзка моят допълнителен така въпрос към вас е, предвид нестабилността в икономическата и политическата ситуация в някои от страните членки, включително и сред нашите съседи, дали това ще се отрази на преговорите за новата финансова рамка, и на второ място, дали
предвиждате определени действия от страна на България, за да може да се гарантира отстояването на български интерес в рамките на тези преговори? Благодаря. Имате думата за отговор на допълнителните въпроси. Уважаеми господин председателстващ, уважаема госпожо Панайотова, уважаеми дами и господа народни представители, на първо място ще ми позволите да допълня това, което казах преди малко. Разбира се, освен зряла, ефективно действаща контролна система, е необходимо ние да създадем гаранции парите да се движат още по-бързо и България да не изпада в ситуация, каквато вече изпаднаха някои страни, да губят средства. За целта са взети, продължават да се вземат мерки. Тук само ще очертая подобрената система от гледна точка на потребителя, правилата да бъдат по-близо до нуждите на този, в крайна сметка, който ползва парите, въвеждане на електронното кандидатстване, въведените форми на сътрудничество с бенефициентите от всички категории. Когато говорим за контрол, не бива да забравяме и гражданския контрол, освен контролът, осъществяван от специализираните институции. Там направихме много. България може би е първата, не знам, надявам се да не е единствената вече, държава членка, в която всички проекти, които се реализират с европейско финансиране, са достъпни в интернет. Не като име, а като стойност, като бенефициенти, дори като подизпълнители. Много се прави и по отношение на укрепване и повишаване капацитета, не само на структурите на централната държавна власт, но и на институциите бенефициенти. Пряко на въпроса ви. Да, проблемите в различни държави членки, свързани с ползване на средствата, може би над 150 спрени оперативни програми в различните държави, нарушенията, високия процент грешки, не са добър аргумент, че ние трябва да съхраним същия пакет като обем финансиране по линия на кохезионната политика. Само че искам да ви уверя, че на всички съвети, срещи, формални и неформални, България именно заради тези постижения може да говори с силен глас. И всичко, което казва, да се приема с необходимото уважение от страна, която спазва правилата и дори може да бъде давана за пример. Колкото до това какво прави България по отношение на други държави членки, ние сме отворени към абсолютно всички съседи и партньори. Знаете, имаме едно установено добро сътрудничество с Полша, ползваме полски опит. В същото време сме в състояние, ако някой има нужда, ние да предоставим нашия опит, особено в изграждането на зряла контролна система. Между впрочем, такъв интерес имаше от съседна Румъния, където преди 10-ти дни имаше голяма делегация на високо ниво, именно в тази посока. Искам да отбележа, че България има интерес в нашите съседи и в другите европейски държави средствата по кохезионната политика да се харчат по най-добрия начин. В наш интерес е процента грешки, нередностите и в другите държави, особено в съседна държава като Румъния, да е малък. Ние имаме интерес Румъния да успява. Колкото по-добре върви изпълнението на проектите в Румъния, толкова по-добре за България. И ние няма да пожалим сили и усилия, ако някой има нужда от нашата помощ. Благодаря. И по процедурата на това питане, последна има думата госпожа Панайотова за отношение. Моля. Това е питане, госпожо Панайотова. Питането завършва винаги с отношение, което се взима от запитващия депутат. Благодаря ви, в рамките на 2 минути. Благодаря ви, господин председателстващ. Това е чудесна допълнителна възможност за мен да изкажа благодарност за подробния отговор, който получих на поставени от мен въпрос. Аз вярвам искрено, че и с подготовката допълнително на закона, който предстои за управление на европейските средства за България, това ще е една допълнителна гаранция, както за разписване на правилата и задълженията на управляващите органи, така и на бенефициентите, което допълнително ще оптимизира процеса и вярвам, че парламентът ще има активно участие в неговото изготвяне. Благодаря. Това е едно малко предимство в процедурата, че последен има думата депутата, не министъра, госпожо Панайотова.